Здравейте! Аз съм Александра Иванова, а това е Ани Дилгерска. Здравейте от мен. Събрали сме се да разкажем малко повече за Семейна академия Сила за живот и защо ни е важна. Ани, всъщност идеята беше твоя за Семейна академия. Откъде, как тръгна, кое я провокира? Това е една моя мечта, която даже не си спомням кога е възникнала, защото имам чувството, че от дете я мечтая. Разбира се, не в тази форма точно съм си я представяла, но ам, аз съм израснала в едно много, как да кажа, нездраво семейство. Въпреки, че не си давах сметка въобще за това до момента, в който не тръгна моята лична терапия. Защото, видимо, нещата изглеждаха съвсем приемливи. Но винаги имал някакво вътрешно неудовлетворение и жажда за обич. Някак си във времето тя продължи в опити от моя страна. Аз имам чувството, че винаги съм била женена. Един неуспешен брак, две деца, големи от него, и с Ники от около 10 години сме заедно. Това беше моя втори опит да създам семейство, което да е такова, каквото съм си мечтала. За мен, за децата ми. При втория опит всъщност видях, че нещата не са такива, каквито аз си ги представям във фантазията. И много често проблема е оттам, че човек, когато не е имал здрав пример, всъщност това, което си представя, е много илюзорно. Първо имах един момент на разочарование с Николай, че няма да мога да се справя, че може би и този път няма да стане. След което започнах да правя опити. Всъщност имам чувството, че най-голямата ми трудност до някъде идва и от атмосферата, която създава обществото в момента. Просто е една илюзия за брак. А в същото време има и много хора, които са самотни и които имитират брак, а всъщност те не са близки помежду си. Аз не можах да се примиря с това нещо и в тази моя криза на втория ми брак някак си тръгнах да търся посоки. Първо с своето си порастване, минах през своето обръщане с негативизъм към партньора, което в момента големите групи, в които участваме, много често подкрепят. Обаче в един момент нещо в мен имаше нужда от нещо повече, да продължи да. Усещах, че не е това. Аз винаги съм вярвала, че обичта съществува между партньорите. Макар, че на моменти било наистина просто желание от моя страна да го има това нещо. Без да мога да се огледам и да го видя някъде около себе си, да го почувствам, да го намеря. Но някак си буквално сляпо напред съм се чувствала все едно вятъра блъска и аз вървя и не виждам къде вървя, защото не мога да видя такова нещо, което да кажа ето това е. Обаче продължавах. И може би сдружението така ми даде шанса да. Бяхме доста изолирани вътре, нали, немалко години. И полека започнах да вървя с крачките, които усещам аз за истината. И оттам, съответно, започна моята промяна доста по-интензивно от това, което се случваше до момента. И полека се появи една вяра в мен самата първо. Много беше трудно, защото първо аз имах много голям отпор от бившия ми съпруг и големите ми деца, които не приемаха продължаването напред. Там е една тежка семейна история.
която всъщност влияе върху цялата ситуация. А, Винаги в семейните превързаности има голяма доза обвързване, често по нездрав начин. И всъщност всичко това дърпа. То даже не се говори за него. Ами стои недоизказано, но все едно тлей, смучи някаква енергия, точно това недоизказаното, което влияе страшно много на всичко друго. И всъщност единственият начин, по който успях по някакъв начин да се преборя с това нещо е пак точно през дружението. Първо една група, която да мога аз искрено да споделя какво се случва с мен. Те да ме опознаят, да виждат аз какво представлявам като човек, да виждат усилията, които аз влагам във всичко това и да получа приемане за себе си, което да бъде, да усетя с такава тежест, сякаш равна на всички тези, които са застанали срещу мен и казват, ти не ставаш. Това беше моето усещане. И тогава някак си, то беше като един, нали, ти знаеш, Алекс, години наред упорит труд, системен, който го правиш без да получаваш нищо обратно. Аз го преживявах като изкупване на карма. Все едно да намеря някакъв баланс, да върна баланса. Не само от към семейството. Аз също съм била години наред част от натрупването на тая карма с мое нездраво поведение, поради което ми е било изгодно да стоя в този контрол. А, но, това беше пътя, по който успях сякаш да прекатуря, да продължа напред. Въпреки че всичко още е много трудно, нищо все още а, не се е видяло, не се е видяла промяна голяма, с изключение на това, което се случва в моето семейство настояще и с мен самата, но някак си започнах да виждам светлината, тунел. И всъщност после се появи женската академия, където започнахме чрез работата си в групите, да давам един фокус върху ролята на жената. Защото ние преди сме си оговорили това нещо, всъщност човек може да развива всяко едно нещо в живота си, което му е важно, но за да може да го развие, трябва да насочи вниманието си на там и да отдели време за това нещо. И всъщност женската е нашето време за ролята ни като жени. Тогава някак си аз започнах да се стабилизирам. Това от март месец насам се случва вече в тази си роля. Опитвам се да виждам това, което се случва в нашето семейство. Нещата със сигурност не са идеални, но всъщност аз по пътя разбрах, че идеалните неща, които говорят в интернет, ги няма. Всяко едно семейство е просто семейство с неговата история, с неговите травми, с неговия път. Емоциите се сменят по няколко пъти на ден, чувствата се сменят също в периодите. И всъщност човек върви и търси знаците във всичко това. Търси себе си, търси пътя си, оглежда се в човека до себе си, в детето си. Защото аз си дах сметка, че всъщност децата са едно много голямо огледало също, освен партньора. И така, започнахме много да работим с съпруга ми. Виждам, че всяка една крачка, която правя, по някакъв начин ни сближава. Усещам, че не е дошъл момента, в който да се свържем по онзи начин, за който говоря в началото. Но усещам, че с всяка крачка се доближаваме. В тази посока вървим със сигурност. И вярвам, че ще се случи това. Даже ние не сме женени в църква, понеже аз разтрогнах първия си брак, който беше в църква и то не беше лесно. Трябваше да ходим в Сливен с Николай.
Имаше процедура, която да спазим и можехме да се оженим в църква, само че някак си така, не знам, просто и от двамата нямаше порив за това нещо, което сигурно не е било случайно. Тогава ми казаха, че човек в църква може да се жени 2 пъти. Господ повече от една грешка не позволявал. И все така от време на време казваме, ние трябва да се оженим и в църква. И Николай последния път ми каза, когато го усетя, ще предложа. А, Усетих го като отхвърляне, но вътре в себе си усещам, че е истина. И че не е дошъл този момент, в който да се усетим свързани истински. Да сме се преодоляли по този начин, че да не е в илюзията ни, ами някак си душите ни да се свържат в това, че желанието да сме завинаги заедно. Не, че аз не го вярвам и не го знам. Аз усещам, че това е моят човек. Но усещам, че още крачки имаме пред нас. И всъщност за мен семейната академия е важна част от нашия път, в който аз искам да дам фокус върху нашите взаимоотношения. И чрез групите, които правим и всички неща, които подготвяме за срещите ни там, да развия точно това поле на семейството. Сърцето ми го вярва, че ще се случи. Също труден път минахме и с Боби. По простата причина, че в мен дълго време имаше вина за това, че големите ми деца не са с мен, че ме отхвърлят. И се затварях за него. До момента, в който се усетих и си дадах сметка всъщност, че това се случва. Защото въпреки че аз с това работя, много е трудно, когато понякога за такива важни неща да ги усетиш в себе си. Дадах си сметка, че това, от което той боледуваше, толкова е свързано с това и започнахме да вървим път двамата един към друг, аз към него и той към мен. И мога да кажа, че почти е спрял да има тия спазми, които правиш преди. И вече ходи на градина. Усещам, че започваме да имаме много силна връзка помежду си. Такава връзка, която до момента съм нямала с дете. И това ме прави много щастлива. Всъщност аз винаги съм искала да имам семейство, да имам обич с съпруга ми, да имам деца. И да им дам обич, истинска обич. До сега не можех. Това, което сега давам на него, в годините назад не съм можела да го дам на големите си деца. Не съм била пораснала. И това е за мен семейната академия и се радвам заедно с други хора да можем да вървим заедно този път, защото заедно винаги е по-споделено, по-леко, по-ценно, по-подкрепено. И аз, както ти знаеш, нали, в Сдружението, не съм съделяла никога от хората, които работят там. Аз работя наравно с всички вас. И смятам, че така трябва да бъде един водач, трябва да води с своето си участие. Доста неща исках да те питам. Направо
Ми се струва много достатъчно това, което каза. Може би да обясним малко повече какво точно ще се прави в групите, как се случва тая работа, да вдигнем завесата. Ами това няма да бъдат много различни групи от тези, които имаме в Сдружението, в Женската академия. Всъщност аз скоро си дадах сметка, че не случайно са три полета на работа и то, когато започнахме женската, си мислихме, че то ще се преповтаря. А всъщност нищо не се повтаря. Напротив, това да си на едното място няма нищо общо с това да работиш на другото място. Дружението свързвам по-скоро с дълбоките травми, които са още преди да се оформим като пол. Женската академия вече, когато човек така се е подредил вътрешно и се насочва към пола си. А пък семейната, вече когато е готов да мини изпита, защото за мен семейството е един изпит за всички ни. Когато човек е сам, той може и да е съвсем идеален за себе си. Но когато трябва да се съчетаеш с още един човек, това изважда на преден план всичките ти недостатъци, неотработени неща, кусури, страхове. И си е като един изпит. Тоест, в семейната академия ще се опитаме да се съчетаваме с половинките си в едно пространство, което е добронамерено насочено към семейство. Защото това нещо в днешно време е рядкост. Това е една работа, която всеки един от нас трябва да свърши, без значение по какъвто и да е начин. Тук ще имаме групи, които да можем да си обясним всъщност какви са трудностите, какви са проблемите и ще вървим. Те вече темите са в сайта ни по точна последователност, в която чисто по-женски и ние в Женската академия вървим на енергията, която всяка зодия носи като планета и като смисъл, като случване вътре в себе си. Само че през погледа на семейството. И всъщност трябва да ги умееш всичките тези енергии, за да можеш да си пълноценен и оформен като човек, който функционира добре в семейната среда, в обществото и се развива и еволюира в живота си пълноценно. Така че месец след месец ще попълваме този пъзел в групата за комуникации и конфликти. Всъщност ще се опитваме да преминаваме през нещо, което е много важно за една двойка. Комуникацията между партньорите. Като имам в предвид не само говорене, защото много често комуникацията свързва с говорене. Комуникацията всъщност е чувстване, усещане, чувстване. В много голяма част в невербалната комуникация сигналите, които идват, се различават от това, което говорим. И е хубаво човек да има сетива за всичко това. Ще ги отваряме в групата по комуникация и също когато излизат тези несъответствия, много често те създават, понеже провокират страховете ни и травмите, създават конфликти с агресия, гняв, обагрени. И всъщност ще се учим да тушираме тези емоции, които са в повече, да успяваме да удържим конфликта и да минем през него градивно, така че да може да се задълбочи връзката. Защото в моментите, когато минаваме през конфликта, всъщност това са едни моменти на изграждане на доверие помежду ни. За да може връзката да се разви и вече в един момент да стигне до едно място, което съм убедена, че ще стигнем заедно. В групите за готвене при теб, в групата за филми,
конфликти и комуникации. С Ники двамата ще я водим. Дискусионната група, първата по темата за месеца, пак сме заедно. Вие ще сте с готвенето и филмите, като всъщност това са не по-малко важни групи. Готвенето е като един практически опит на всичко това, което говорим, дали то може да се случи в реалността и дали се случва. Трудно е. Ти сама знаеш пътя, който извървяхме в твоята група, всички заедно. В голяма степен той е като модерните медитации в днешно време. Всъщност човек трябва да намери връзката с себе си и да успее да се свърже с партньора, за да може спокойно да го прави това нещо. Пък и когато за разлика от медитацията, групата е такава, в която ти успяваш цялото това спокойствие да го доведеш до внимание насочено и да сготвиш нещо, което после ще може да хапнете с семейството. Случва нещо доста по-различно. Филмите. Аз смятам, че заедно с разказите и въобще изкуството се създава точно за да може човек да почерпи от него. И ние трябва да се учим и да ни е хубаво заедно. Всъщност една двойка дали успяла да се свърши, се разбира в това дали взаимно партньорите изпитват удоволствие един с друг. Така че звучи леко, но всъщност ние сега започваме с тая група. Аз смятам, че също ще имаме един път, който ще бъде интересен и полезен. Но предстои, нека да го видим. Важното е, че всъщност това, което най-вече ще се стремим да правим за всички ни е да се... Не случайно са максимум 10 двойки. Ще се работи с тази динамика, която се случва в групата и реакцията на хората и на двойките в това общото, което правим. Което е като... Всъщност всеки изкарва травмата си в момента, в който се опита да се свържи. Тя не е някъде встрани. Да, в началото има един момент, когато всички се опитват да се представят като някакви, но скоро този момент минава. И промяната се случва точно през реакцията, през психотерапевтична работа. Се нарича буквално, но по-простичко казано, точно реакцията на човек, който по-осъзнато върви пътя си и си дава сметка, успява да вижда тези неща, защото много често ние ги виждаме, но после. Някой пък не ги осъзнаваме въобще. Докато един човек, който е по-осъзнат, той вижда в момента, улавя. И когато обърнем внимание, тръгва промяна. И вече когато успеем да изградим доверие, когато двойките препознаят авторитета си, тогава вече това подпомага много промяната, защото някакси естествено искаш да приличаш на някой. Да искаш да следваш някой. А ти? Ти какво? Какво те привлече да се включиш? Защото аз ти предложих, ама ти можеш и да откажеш. Много ме привлече, защото ние точно това пък по стечение на обстоятелства си оговорихме точно преди да започнем да снимаме, че аз имах един период на отделяне от Златко, тръгнах сама, беше ми супер, защото се чувствах така самостоятелна. В живота веднъж се случва човек да е самостоятелен. След като излезе от гнездото на родителите, обаче при мен не се случи така и съответно, понеже сме с Златко от гимназията заедно,
Та станах самостоятелна, даже е интересно, че точно в това време, по което ти ми предложи, ми се развали колата и сега сме с един автомобил двамата. Някак си всичко сочеше, че трябва да пак да се върнем. Обаче пък този път не ми се иска да се свързваме пак по този начин, по който бяхме слепнали. Ние пак тръгваме да се слепваме, обаче искам го това щастие. Искам вкъщи да ми е щастието. Не как ще изглеждам, как ще сме се представили, колко ми е хубав мъжа с някакви негови характеристики, които знам, че другите харесват, а аз да си го харесвам. Като седим на масата да си пим ракията с салатата, на мен да ми е хубаво. От това, което ти казваш да обичам. Направям чувство, че до сега не съм обичала. Все едно едно такова... Имала съм нужда, обаче тази нужда се ме запълва както с пуканки и с такива бърза храна. Бърза обич. Фаст обич, ако мога да го нарека така. Пък сега имам нужда от дълбочина. Имам нужда вече да порасна. Имам нужда да станем истинско семейство. Да нараждам деца и така. Аз съм много емоционална. Искам тези емоции да се науча да ги овладея в женската ни академия и да се науча да ги споделям с Златко в семейството. Определено мъжете, даже и сега в подготовката все още се усеща как ни дават една стабилност. Но пък започнаха да излизат трудности, които си ги имаме по принцип в двойките, но пък те, ако ни излизат, не можем да ги преработваме. А пък има голяма разлика, когато човек се покаже пред други хора. Винаги групите, както сме видяли в Сдружението и в женската, тръгнеш да се показваш по друг начин, ги виждаш нещата и започваш да ги променяш. И определено съм убедена, че ще има много добър ефект и върху нас двамата, и върху вас. Да, интересното, което всъщност на мен ми е така като преживяване, винаги когато съм сама, се преживявам по един начин нещата. Има емоция, обаче е по-лека. Докато когато е споделена с други хора, изведнъж тази емоция става като розовия слон, който изпълва стаята и не съм го вярвала, като съм го чувала преди, обаче сега, когато вече и литературния клуб, особено като водя в Сдружението и в женската, виждам как това е... Няма как по друг начин да я изпиташ тази емоция, ако не си видян от хората около тебе. Всъщност това, което ти много пъти си казвал, човек, когато е сам е чудесен. Просто вече е време да не бъдем сами, да сме чудесни. Да спрем да сме чудесни на повърхността, ами да станем просто хора. Да. Да. И аз съм много, че мъжете са до нас. Даже като избирах снимки за сайта, има една снимка, където Златко е така до мене и като гръб. Такъв изправен е до мен, не сме седнали. И си казах, Боже, ма то много хубаво изглежда. Хубаво е мъжът ти да е до тебе. Той е един друг човек, който е мъж и той е избрал да е до тебе. Мъжете са по-високо в иерархията. Ще бъде вълнуващо преживяване. Да завършим така. Да завършим така. Благодарим на всички, които ни гледат. И аз благодаря. Ви очакваме в сайта ни. Може да разгледате по-подробно. Има информация как да се включите и с нас в групите, и в самостоятелно обучение, където ще има и видеа, подобни на това от нас. Така че до нови срещи! До нови срещи!